Здравейте, YouTube! Аз съм Дамит Трекър Семи и днес ще направя едно специално клипче. Сигурно в момента се чудите защо толкова много време не качвам клипове, защото обикновено качвам на всеки ден клипче. По причината защото имах много заучене, напоследък имахме много тестове, бях много скапан. Направо откачих. Както виждате, тук имам нова красива снимка тук на този пич, който очевидно не знае как да поддържа лична хигиена. Та в това видео исках да ви благодаря за 101 гледания. Та, както виждате тук, тези клипчета нямат много гледания, но благодаря на всички, които ме гледахте толкова време. И това исках да ви кажа. Да, мислех да кача още едно клипче на True Dismount, защото както гледате, може би сте видяли как съм качил пълната версия. Как виждате, имам 4 абоната. Не знам защо. Бяха 5, но май някой се е насъбскрайбнал, не знам. Да. Това иска да ви кажа като цяло. Благодаря ви, че ме гледахте. Това означава много за мене. 100 гледания, това си е майчице. Това е супер за мене. Та, играх напоследък и още игри, обаче не можах да снимам на тях, защото някои от тях се прецакаха и бъла. И така, знаете. Та, благодаря ви, че бяхте с мен и че гледахте. Аз бях Дамит Трекър Семи. А това беше клипче за благодаря. За благодаряване и така нататък. И довиждане.